искам да ви дам своето доверие, защото през тези две години вие постигнахте много. Рейтинга е едно. Лично аз като държавен глава съм изцяло от вашата кръвна група, не гледах толкова много рейтинга си, защото има ни много по-смислени неща. И какъв е, и нима не е най-големия смисъл на журналистиката, да дигнеш високо знамето на истината? Нима не е най-висшия смисъл в журналистиката да служиш на обективната истина, на реалната икономика, да дадеш възможност на милионите българи да получат обективна информация, от която всеки един от тях да сформира сам своето мнение. Аз ви благодаря за това, защото през тези две години вие държахте високо знамето на истината и вие помагахте милионите българи да сформират своето мнение сами, но на база обективната информация, която вие им давате. Лично аз ви гледам с удоволствие и ви благодаря за това. Нагледахме се на медийни империи, нагледахме се на сценарии. Като държавен глава аз искам да ви кажа, че четях една голяма част от печатните издания в България, по-скоро за да разбера какъв е сценарий. Нагледахме се на собственици, които по един или по друг начин се опитаха да упражняват медийно влияние. А вие сте символ на точно обратното. Лъч надежда в проблемна област на България, дълбоко проблемна. Аз мога само да ви пожелая да имате още повече зрители. Аз съм един от тях.